Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една класическа френска супа, която се приготвя с прас и картофи. Нарича се вишисуа, както и да е. Приготвя се с прас и картофи. За хората, които говорят френски, могат да напишат отдолу как се произнася, защото е доста трудна думата. Тази супа се поднася класически в студен вид, но честно казано аз свързвам праза и картофите с нещо топличко, защото при нас праза излиза есенно време, навън вече е студено, така че и в топъл вид според мен супата си е чудесна. Ако си приготвите супичката, не забравяйте да я споделите с всичките си приятели, за да могат и те да видят канала и да си я направят. Започвам супата, като нарязвам празът на тънки колелца. Тъй като това е светла, дори бих казал бяла супа, е хубаво да се използва само бялата част от праза, но тъй като моят беше изключително малък и няма да ми стигне грамажа, ще сложа и малко от зелената част. В подходяща касеролка или малка тенджерка добавям около 20 грама масло и изсипвам праза при него, за да се задуши, като той не трябва да карамелизира. Както вече казах, това е светла супа и искаме да е максимално бяла. И намалям котлона на максимално така ниската степен. Вкусявам с щипка сол и оставям праза да се задуши. Докато чакам праза, нарязвам и вече обелените картофки на тънки слайсове. По този начин много бързо ще се сготвят и ще може да пасираме супата за отрицателно време. Докато ако ги нарежете на едри купчета, ще им трябва доста повече време. Количеството на картофите и праза е еднакво по 250 грама. От тази доза би трябвало да излязат около 4 порции супа. Естествено всички грамажи може да видите долу в описанието под видеото. Празът вече се е позадушил за няколко минутки, така че към него мога да добавя бульона, който в моят случай е пилешки, около 700 мл. И при тях хвърлям и картофките. Сега трябва да оставим сместа, докато картофите и праза умекнат изцяло, за да може да ги пасираме. Като течност, в последствие ще добавя още 200 мл сметана. Ако вие искате вашата супа да е малко по-редичка, може да си заделите и допълнително 100-200 грама пилешки бульон и вече след като я пасирате да си я натъкмите. Сега овкусявам с още малко сол, както и бял пипер и оставям да си къкри. След около 15 на минутки картофките вече също са оврели, така че мога да пасирам супата. След което вече ще добавя и сметаната, тъй като аз ще я консумирам топла. Ако ще консумирате супата студена, ви препоръчвам да охладите тази смес и едва тогава вече да добавите студената сметана. Разбъркате си хубаво и сервирате. Но в моят случай искам и сметаната да кипне за една минутка заедно с картофите и праза. Преди да дръпнете супата от котлона и да сервирате, я опитайте. Завършвам супата с малко нарязан див лук. Ако нямате такъв, може да сложите някаква друга зелена подправка, която на вас ви харесва. Картофи, прас, бульон, малко сметана и малко масло и се получава нещо уникално вкусно, приятели. Понякога наистина най-вкусните неща са най-семпли и най-прости. Горещо ви препоръчвам да пробвате тази рецепта, защото съм убеден, че ще ви хареса. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще ви очаквам отново в следващото видео. Чао, чао!